И здравейте, приятели, аз съм Илан и както виждате днес ще пробваме новите напитки на Слави от The Clashers, които са Фокус, тази е Релакс и активност, не мога да кажа на английски, окей. Първата, която е Фокус, чакайте да ги мръднем настрани, е без захар с всичките, забравих да кажа, горска ягода, лайка, витамин D, К2, това не знам какво е, калци или какво е, и витамин С. Добре, тази ни дава големи очаквания, а накрая като ги кажем на всичките тези, ще ги прочетеме това и най-накрая ще ги опитаме. Това сме се събрали и днес. Ето, сега ни е втората, която ни е Релакс, която е пак без захар. Има екстракт от хибискус с аромат на мангустин и лимонена трева. Това ми звучи малко странно, но да видим. Може и пък да се окаже много вкусно. И ето тази напитка, която си казва, че е най-вкусна. Активност. Внос пак без захар. Смедена круша, витамин С, Б комплекс и цинк. Добре, това също ни дава големи заявки. И да, време е да ви прочетем това отзад. Започваме с първата, която му е Фокус. Така. Clash Fact. Знаете ли, че витамин С не е само за имунните? Не мога да прочета тази дума. Той помага на мозъка да ви мисли по-ясно. Витамин D пък подобрява концентрацията и настроението. Освен, че ни прави по-здрави. Малко познатия витамин К2 пък спомага за правилно усвояване на останалите и според последни проучвания поддържа здравето на мозъка и когнитивните функции. Значи не чета най-хубаво, ама все пак тук има и трудни думи. Да не съм някакъв... Не знам, какви методи сигурно. Така, следващият ни Clash Fact за Релакс ни е: знаете ли, че магнезият е като вътрешен спа център за тялото? Той помага на нервната система да се отпусне, като снижава нивата на стресовия хормон кортизол. А хибискусът е пълен с антиоксиданти, които се борят с свободните радикали ли като истински супергерой. Извинявам се, че го чета така наистина. И последната му активност. Тя казва, че е най-вкусна. Така, започваме. Clash Facts. Знаете ли, че цинкът подпомага имунната ви система? Без него белите кръвоносни клетки стават мързеливи. А витамините от Б група спомагат да имате енергия, особено B12, моя грешка, който вдига оборотите на мозъка и тялото. Медената круша не просто
прави вкус. Тя помага тази дума ми е малко размазана, краш след енергийния пик. Десна се изгнявам, какво направя? Ето тук имаме 3 чаши, за да налееме всяко от напитките. Започваме с тази първата. Хайде да отворим. Охо! Честно, мирише си. Точно ягода такава. Имаме да я налеем. Даже точно като водичките ония на Девин, ако ги знаете, с вкусна ягода. Така, има малко, ето вижте, мътен цвят. Но дайте да я пробваме. Вау! Това е много сладко, бе. Да, това е със сигурност много сладко. Оценка 7 от 10. Ето тук и после ще го да изпием. Така, втората напитка. Релакс. Нали? Да, релакс. Айде да отворим. И ако се чудите къде се продават се в Била. Тя мирише малко странно, но предполагам, че е заради цветята, които майче има вътре. Ето така само да се отворим. Не одобрявам. 2 от 10. Не, това не е вкусно червеното. Сега това, което всички казват, че е най-вкусно. Медената круша. Като съм гледал другите, казват, че бие много на круша. Мирише буквално на мечи круша. Малко е необикновен цветът, като за естествени съставки. Ще налеем малко по малко. Готови да го опитаме. Това е като се екипът ми на Евертън. В началото бие на степче, но след това се усеща вкуса на круша и мед. Според мен това не заслужава титлата от цар и цената му от 4,96 не си заслужава. Според мен всичките трябва са около на 3,50 някъде. 3,59. Да. 6-10. И така на първо място, това си го променям. Това ми става 8. И така, общата ми оценка за всичките напитки на Слави е 7 от 10. Ако питате мен дали се заслужават, да, бих казал, че заслужават. Само дет малко трябва да се намали цената, но иначе всичко друго е перфектно. Затова, благодаря ви, че гледахте това видео. Аз съм Милан, абонирайте се, лайквайте и не забравяйте да го разпространите. Айде, чао!